гости! Ние сме вече грамотни, гордо заявиха моите ученици. Гордея се и аз за тях, вече могат да четат и пишат, защото вековен е стремежът на българите към знание и светлина. Пожелавам на всички да бъдат любознателни и все така упорити в учението. Скъпи деца, за вашия неуморен труд за учене на родната ни азбука, вашите родители са ви подготвили и награди. Това са едни прекрасни книги, които аз съм сигурна, че ще ги изчетете и дълго ще спомняте. Уважаеми родители и гости, радвам се, че днес съм част от този важен и вълнуващ за нашите ученици празник, празникът на буквите, под наслов "Вече сме грамотни". Мили първокласници, вие се представихте блестящо и покорихте нас, вашата публика, с песните, танците, рецитациите. Вече сте овладели тайните на буквите и можете да четете и да пишете. Вече сте грамотни. Желая ви да вървите уверено и успешно по пътя на знанието и науката, защото така ще израснете знаещи, можещи и успяващи личности. На добър час!